огромните количества токсини, които ние по този начин най-добрият ефект е през нощта. От тук нататък кой когато иска, нали? Да. Въпреки, че всеки орган си има 2 часа време, през които също може да се слага и също така е. Тоест на определени Значи токсините се вадат от тук, от ушната мида. Между 17 и 19 активен бъбрик. Да. 17 и 19. Само да кажем, че пропуснахме нещо, което според теб е много важно през цялото. Нека само още за компресите да кажа. Значи, хората казах, че са много изобретателни. Това се слагат парчетата отзад. С това фолиото, което е за сандвичи прозрачното, си правят така като бинче. След това някои си слагат например лента за ски или шал. И така всеки си намира начин, по който да ги застопорява. На краката значи, токсините излизат от едната посока, а в обратната посока влизат частици амароли вътре в лимфата, по пътчето, което е извадило токсините. И така всъщност в лимфната система започва да влиза амароли. Това няма ли да и със своята топлината на тялото да се изпари веднага? Не, ако се затвори с фолио, не. С фолио, не. Добре, нещото, което казах, че пропускаме и другото най-важно. Не, влиза това навътре в лимфата. Това е най-важният вибрационен процес всъщност е, че варената урина или амаролито влиза в лимфата и се наслагва като количество и започва да си има своя собствена вибрация. И всъщност благодарение на тази вибрация паразитите, които живеят само и единствено, почти винаги, в лимфата и в лимфните възли, се самоунищожават. Не, довършвам само с това, че цялото това нещо по време на този очистителен период се правят и клизми. С урина ли се правят или с вода? Може и с урина. Хората могат да погледнат в интернет. Има много видове. Най-лесно и удобно е с урина. Може с лайка, с кой каквото иска. Но е абсолютно задължително прочистването и на дебелото черво. Не много често поведнъж в седмицата, ето тук, като се започне терапията, токсините, значи хващаме всички места, от което влизат паразитите и откъдето излизат токсините. Същото и на краката. Аз те попитах кога започвайки да правиш тази терапия за унищожаване на паразитите, пречистване на лимфата, което води до унищожаване на паразитите, кога започват да излизат паразитите, защото тук имаме топчици. Те са едни топчици. Топченца. То ли ще ти е удобно на по-високата маса да покажеш? Ето така, ето тук ще го сложа. Добре. Това е в спирт и това е извадено 2009 година. Колко годишни са? Колко годишни са, не знам. 2009. Това е спирт. Ето, такива, значи бяха първоначално много хубави бели топки. Само да кажем, че има и вътре, така. И сушил. Бели топки. Паразитите излизат. Колонии. Това са пашкулените колонии. Това са бели топки, които са в различна големина. Бели означава ли, че е някакъв вид гъбичка или не? Чисто бели излизат. Чисто бели. Не, чисто бяло такова си е такава тъкан, значи като пашкулират. Те самите се пашкулират и се излизат. Така си излизат. Значи едните имат формата като на зъби. Ето го, това е като на... Ето така, значи някъде те са разкяли така. Добре, знаеш ли какви паразити са там? Не ме интересува. Абсолютно. Направили са терапията, няма значение какъв е паразит. Добре, чакай малко, ти не си ги следва. Откъде знаеш, че е паразит? Паразити са, те си излизат капсуловани като паразити. Какво да е бегал? То няма друго какво да излиза. Не, чакай малко сега и аз да хвана. Виж го това каква като дупка. Мене хора, които се чистят, ми казват с извинение, че в изпражненията си ги виждат, даже още мърдат. Ама има някой... Това е особено за червите. Червите си се виждат както са си... Имахме една снимка с чревни... Да, само ще кажа, че са ти пращали хора, на които си помогнала да се справят с проблема. Всички хора, които, нали, така съм преценила, че трябва да проследяваме какво се случва. Цели шепи черви излизат. От други излизат, значи това може да излиза и по пикочлен мехур,
може и по дебело черво. Мари Вижино има се едно с краката, виждаш ли? В зависимост от мястото, където са били паразитите. Да, формата вземат. Отстъпеното място. Ето това е. Да, погледни. Така, сега да видим другите паразити. Дай да видим. И едно има дългичко тук от камерата, да, като черв. Да, това е вече някакъв черви или е какво е? Не мога да разбера, като пиявица. Аз си избрах, защото аз имам големи буркани. Ето това е някакъв вид черви. Искаш да кажеш, че количествата са така, сега ще видим това, което казах преди малко, че хора са ти пращали снимки. Колегите ще пуснат сега част от снимките. Кажи ми, кое е нещо, което най-те е впечатлявало или ужасявало от това, което си виждала? Нищо не ме е ужасявало. Просто защото ни трябва... Значи това, което си го нашиме в нас, не трябва да ни ужасява, нито трябва да се страхуваме. Ще живее онова въже 9 метра в мен, няма да ме ужаси. Това направо ще ме съсипе, бе, Таня. Значи страха, човек изобщо не трябва да го е страх от нищо. Страха... Страха е вибрация, която стеснява съдчетата на лимфата и така си помисля, че може да гледа на Мария. Ето, това са определени черви, това са материя туморна, която всъщност това са направили паразитите от тъкан. Това е тумор, между другото, който лекарите не искаха да оперират, но той излезе по този начин. Организма сам го изхвърля. Значи, трябва да напомним едно нещо. Трябва да се изчиства лимфата. В лимфата живеят всички такива неща, които днес виждаме. В лимфните възли и в тъканите. В тъканите има много лимфни сме ние хората за всякакви. Значи, пречистването на лимфата, това е най-важното. Да се убият паразитите. След това имунитета на организма се качва по много естествен имунитет, защото той се опитва и се уморява да се бори с паразитите, помогне, то естествено да се... Именно аз вече имам една теория, искам да ви кажа, че като ги наблюдавам хората, ето тук, където се образува на хората едно като пояс. Това е, разширяват се, това не е от храна и дебелина. Не. Това се раздува черния дроб и делака. Черния дроб отдясно и делака отляво, защото вътре има паразити. И той, за да може да си върши работата, се раздува. Между другото, разширяването или раздуването на органите абсолютно задължително се случва след това, когато започва чистенето. Ама това си го извършва самия организъм. Отваря пътя, това трябва междуклетъчните пространства да се разширят, за да може, която клетка е била унищожена от паразита, което е било унищожено от паразита, организма сам си знае кое е различно от нормата, къса и изхвърля. И ето, излизат такива неща. Връщай се сега, за да си кажем колко често трябва да правим това пречистване, независимо каква терапия ще изберем, независимо дали имаме сериозни проблеми или пък просто заради това, което казваме, че във всеки от нас живеят паразити не малко, колко често трябва да правим такова пречистване. Аз лично мисля, че на 6 месеца, първо хората, които имат домашни любимци, е задължително. Просто няма нищо толкова много ги обичаме. Даже може и малко по-често. При хронично болните може на 3 месеца. И домашните любимци също. Но хората, които имат, се чувстват добре, на 6 месеца е нормално да го направят. Разбира се, всеки човек сам ще прецени. То се усеща от организма. Кога има нужда. Но искам да обърнем внимание много на хората, които имат репродуктивни проблеми. Днеска погледнах, скоро. Голям процент от тези проблеми с невъзможността да се забременява идват от паразити. Преди да тръгнат на всякакви други манипулации, трябва всеки човек да се изчисти от паразити. Не е нормално на собственото си дете да завещаеш. Какво ще му завещаеш в крайна сметка? Ще му предадеш собствените си паразити. Наследство. В наследство паразити. Ако изобщо забременееш. Ако изобщо... Така. И другия съвет е, където има планирана бременност. Моля ви, първо пречистете телата си.
наистина е страшно Да положение. не говорим, че тя е рискова, мила моя. Ако има паразити, B12 е в дефицита, B12 е рисково заедно с фолиевата Аз мисля, че днес достатъчно изплашихме зрителите ни, но факт не искаме да ги паразити има много. внимание. Съвременният човек страда от все повече нови заболявания. В основата на, както казва Хулда Кларк, на всички тях са паразитите и замърсяванията. Който иска да вярва, който иска да си направи пречистване, това е въпрос на личен избор. Беше ми интересно, вярвам, че сме били полезни. Дано, надяваме се и ние. Yes.